Аз съм човек, който обича всички хора. Аз те обичам. Аз и сега съм нормален човек. Обичам си да ги всичките. Мястото на тези хора е тук сред нас. Те не са опасни, те имат нужда от подкрепа, за да водят един смислен и достоен живот. Лотарията на живота е нещо много сложно. Нещо, което не мога да предвидиш. И просто така се е случило. Имам такава сестра. И тя си ми е сестра. Както при всяка болест, ние винаги смятаме, че ще се размина. А на всеки човек може да му се случи, било на самия него или на близък или на роднина, да се роди такова дете или той самия да получи някакво увреждане. Около 1% от българите боледуват от шизофренно разстройство. Това са почти 75 000 човека. Около 6% българи боледуват от афективни разстройства. Това са почти 450 000 човека. Около 19% са хората с алкохолна злоупотреба. Това са почти 1,5 милиона човека. Около 15% от хората с тревожни състояния и панически разстройства или така наречените депресивни състояния. Това са почти 1 125 000 човека. Около 4% от децата се раждат с умствени затруднения. Почти 40% от населението на България има ментални проблеми. Почти същото е и положението в страните от цял свят. Психичното здраве е много условна категория. Всеки има някакъв сектор в своята психика и в своята душа, който не може да контролира. И преливането между психична болест и здраве е толкова плавно, че на практика не може да се каже къде е границата. През цялото детство ние имаме толкова потиснати емоции, безпокойство, страх, тревожност, комплекс за малоценност, чувство за вина. Така че в по-зряла възраст на нас не трябва само един отключващ момент, един отключващ фактор и те да избият със страшна сила. Отключващ фактор за това може да бъде една раздяла с най-обикновено гадже. В 1997 година, април месец, се разделих с приятела си и от този момент нататък замълчах. Не исках да си отида при нашите, не контактувах с приятелите си, затворих се в себе си. Този период продължи 6 месеца и половина. След което, след това мълчание, започна едно забързване. Започнах да се виждам с всички по кафета, и ходех на различни срещи и започнах да работя повече от необходимото. 24 часа работех 23. Загубих единствения си син. И оттам започнаха проблемите. Просто мисля, че няма за какво да живея. Просто вече няма смисъл. Изпих много хапчета и прирязах вените. След това така се оттеглих от живота, просто нямах никакви сили. Човекът е единство между тяло и душа. Когато боледува тялото, боледува и душата. И когато боледува душата, боледува и тялото. А душата боледува, защото се променя нещо в тялото. При менталните заболявания се променя нормалното функциониране на мозъка. То е породено или от външни обстоятелства, или от генетична предразположеност, или от други увреди. Смята се, че при шизофренната болест страда предаването на импулси между отделните неврони при точно определени рецептори и части на мозъка. Познатите днес сред тях се наричат Д рецептори и допамин.
При депресивните състояния проблемът е в нивата и предаването на серотонина. При алкохолизма се нарушава естественото функциониране на опоидните рецептори. Подобни процеси протичат и при наркотичната зависимост. Затова и много често поведението на хората с различни видове зависимости си прилича. Нашия мозък е така устроен, че в крайна сметка, особено някои негови дялове, тук челните дялове, интегрират всички функции на нашето тяло и на нашата психика, така че всичко това да действа като едно нещо с някаква цел. И когато настъпи биохимичното разстройство и особено тези челните дялове започват да не функционират добре, съвършено естествено е отделните функции да станат независими. Болест е дума, която би трябвало да съществува само в единствено число, защото всеки я изживява по свой неповторим начин. В мозъка на тези хора протичат еднакви биохимични процеси, но като изживявания те са различни, изключителни и единствени. Когато изпадам в кризите, аз просто мисля, че няма да мога да се справям с живота. Просто не ми достигат силите. Физически сили нямам да се справям с живота. И тогава всъщност идват черните мисли. Просто трябва да отида от този свят. Няма за какво. Няма смисъл, не мога да се приборя. Гледайки една вечер един филм, един силен страх нахлува в мене, две сестри как се убиваха и така тръгнах сама, хванах едно такси, не знаех къде да отида, свърши се горивото на таксиметровия шофьор, спря на една бензиностанция да зарежда и на нея имаше вързано куче. През това време кучето лайна, оплаших се, слязах от таксито, дори якито си забравих. В най-близката кооперация, която беше със сод, с затворени врати, слязах, опитах се да вляза, вратите беха затворени, аз със силен ритник на десния крак, щупих стъклото, влязах, затичах по етажите, стигнах на третия етаж, една леличка излезе, развика ми се. Ти си луда, къде отиваш? Заведаха ме в медицинска академия, настаниха ме при болните, дойде лекарката да ми сложи инжекция. Аз я виждах, че е лоша, отстрани на тези, които ме преследваха и я сбих. Отделението, в което съм била за тежко болни, на разговорен език е лудница. При умственото изоставане има сериозно нарушение в естественото развитие на мозъка. Причините могат да бъдат най-различни. Понякога те се раждат с увреждането, понякога то е придобито като следствие от някаква вирусна инфекция, интоксикация или друго телесно заболяване. Установено е, че в колкото по-ранна възраст бъде нарушено естественото развитие на мозъка, толкова по-тежко страда човекът. Целият живот на тези хора преминава под знака на различието. Голямото предизвикателство пред близките роднини на такъв човек е в това да се научат да контактуват и обичат един по-различен човек. Сестра ми е по-различна от другите хора с това, че може да се каже умствено изостанала. Отклонението от нормата, нали, не е голямо, но е достатъчно, за да е различно. Да ми кажи, какво прави за теб? Грижи се. От колко време се грижи той за теб? Откакто бях на колко години. Той беше на 6 месеца, аз съм на 2 години бях. Аз помня майка ми и баща ми. Той му не помня, аз му помня. Разказваш ли Мама за тях? ли ми е разказвала? Как са умрели, как са починали? Тя ми е разказвала. А на мен ще ми разкажеш ли за мама и тати? Те са се удавили в лодката. И наводнение голямо станало на лодката и така са гмурнаха вътре там на Дунава и умреха там. След това кой те гледаше? Мама Лили и тати Гош. Мама Лили какво правеше за теб? Как се грижеше за теб? Тя беше върхът. Тя беше щастието на мен.
Тя се грижи за мен. Не ме оставяше ни от ядене, ни от манджане. Какво обичаш да правиш ти най-много? Да рисувам. Какво рисуваш? Най-различни рисунки. Например, разкажи ми за някоя рисунка, която най-много обичаш. Ангелите си обичам. Ангелите, децата, госпожите и кучетата Ротвейлерите. На 13 съм. Аз съм стана много тинейджър този сезон, знаеш ли? Иво беше на 6 месеца в детската консултация. На лекарката направи впечатление, че някои от рефлексите не са така характерни за възрастта. Той не можеше да сяда, не можеше да ползи, леко закъсняваше физически в развитието си. Чак някъде към 6-та му година, след ходене по различни болнични заведения и различни диагнози, които аз вътрешно не приемах, установиха, че всъщност това е така наречения синдром на Аспергер. И аутизмът и синдромът на Аспергер са тъй наречените генерализирани разстройства на психичното развитие. Хората с синдром на Аспергер са най-високо в този спектър. Те имат качествено нарушение на комуникацията и социалните взаимоотношения, но интелектуалното им функциониране е в рамките на нормата. Проблемите в комуникацията са сериозни. Те са най-вече по отношение на качеството на комуникацията. Т.е. как общуват. Защото хората с синдром на Аспергер имат желание да общуват, но не знаят как да го правят. Ние сме в състояние. Повечето хора с психични заболявания да ги доведем до едно състояние, в което те могат да функционират. С нашите сега съвременни технологии тия хора оздравяват в рамките на 2-3 седмици. Могат да бъдат практически здрави цял живот. Хората с ментални проблеми са в графата различни. Изоставени и неразбрани, те се борят както с болестта си, така и с изолацията. Разчитат на близки роднини, които също трудно преживяват факта на различието. Как се живее с различието? Как се живее с хора, които са различни? След като разбрах, че съм била в болница и то заради какво, почти всички се отдръпнаха. Останаха ми само 20% и то може би най-верните приятели, на които може човек всичко да каже. След като се върнах, постъпих в една счетоводна къща, но вземайки си лекарствата, аз на обяд заспивах. Мина ми срочния договор и те ме освободиха, тъй като казаха, че спящ работник не им е необходим. Намерих си няколко фирми и започнах сама да се боря. Направих си 2000-та година моя счетоводна къща с още 2 приятелки. Започнахме от самото начало, счетоводявахме фирми и до сега. Понякога ми се е искало да избягам от тези състояния, защото ми пречат. Спъват ми работата. Не на мен лично, защото знам, че с лекарства ще излезе от тях много бързо, както и до сега се случва. Лично аз не се чувствам различна от другите хора. Но хората ме приемат по различен начин. Чувствам се страшно самотна и изоставена. Чувствам, че душата ми боледува. Толкова силно боледува. Просто кръв капе от нея. Когато ми е най-тежко, аз се обръщам към тях. Това са кота и куче. Най-верните ми приятели. И се занимавам много с цветя. Аз откакто се инвалидизирах, аз не мога да си намеря подходяща работа, която ще ми бъде приятна, която ще задоволява някакви мои потребности, когато ще съм полезна на хората. Ама това не е детска градина, това е дом с лица, умствено затруднение. Пише столичен дневен дом. Дори да има легло, пак ще остана тук цял ден. Да си спинкам, да си храня. Тук ми е най-любимото място. В началото бях притеснена, но сега вече не съм притеснена. Сега съм по-отпусната. Не искам изобщо дори да има и ваканция дори. Да, като ги пускат по празниците, тя не иска да се превърне. Не, няма да се махна изобщо. Средата, която е в този дом, за нея е нещо много полезно. Тя там се чувства много по-добре, отколкото с обикновените хора. Тук няма негативи, няма отношение негативно срещу нея. Тези, които са
трудотерапевти, които се грижат за тях, са наистина хора с отношение към тях. Грижат се, изслушват ги, вършат страхотна работа. Просто съм адски благодарен на тях. Към различните винаги има някакво по-специално отношение. А към хората с увреждане, това многократно е засилено и личи. Мъчно ми става, защото знам какво да си от другата страна. С мама и баба живея. Значи те са едни от най-добрите хора. Мама е най-добрият представител на женския пол. А баба е трета по-доброта след жените. Играя си на компютъра с интернет и да гледам мачове. И да си играя с хората. През учебната година през съботата ходя на керамика и обикновено се подготвям, а когато имам свободно време си играя. Естествено, не на последно място ям и си върши работата в тоалетнята. Между другото, преди малко аз като ви казах челната тройка на женския пол, вие не ме попитахте нищо за мъжкия пол. Само това исках да ви кажа. Значи, на мъжкия пол, на върха, много убедително и може би за месеци напред, има ли съмнение, дядо Иван, петия